Какво става, хора? Тук сме на Петрич DH, малкият DH. Сега ще направим с Марта едно трак превю на цялото трасе и тръгваме. Безаварийно, момчета. Така, тук влизаме в първите пътища. Първата права с някакви пътища. Доста интересно. Става се поведязък или друг автобуса. Тук много се парсара, трябва да внимаваме с играчите. Тук много се парсара. Рязък десен завой, като лоурайд има леко. Тук е доста интересна секция. Част от играчи. Но има опит в него. Добре, случаи не са правилно на линията. Почти леко виражче се образува от вирачките. Извинявам се, техничен. Тук трябва много на състезателен рън да си прецени скоростите, защото със самото излизане да мога да почнеш да се въртиш на правилната предавка. Тук е лекичко, ама пресодава за да се махат. Так бе, много приятно да водиш. Оп! Трябва да се шият. Мерси! Тясно. Влизам в кадър! Доста добре. Продължаваме. Много як се води. Ще направи за много снимки. Трябва да внимаваме доста, ще се пързалят тия камъни. Натискаме, качваме се върна ние, пробваме тягната. Това е много интересно. Преминаваме през камъка, лязиме, долуме. Ох! Се спазарахме. И изпенетираме. Това е финалната част. Прави с няколко завоя. Тук има доста интересни камъни. Какво ще кажеш за трасето? Топ е трасето, много хубави кондиции като цяло. Ти, Марто? Мисля, че е перфектно. На едно или две места има леко по-кално. Парзаля се. Но нищо фрапантно като цяло, корените са добре. И това беше, айде.